което имам като наблюдение, че децата са оформени като една много сплотена група и работят в екип. И това е много радостно и честно казано не се постига лесно. Много е важно екипа, който работи с тях, да е екип от професионалисти, които не само имат професионални качества, ами и любов, отдаденост към работата си. Когато видят пък, че нещо им е станало готово, те самите, виж колко хубаво ми стана, виж колко... Те са горди с нещо, което е излязло от техните ръчички. И той твърдо последно беше убеден, че отиваме при динозаврите и твърде, че те са там и няма как да не са там. Беше много чудесно. А у девочки хорошо дела или плохо? Хорошо. Хорошо. Да, децата успяват за сравнително кратък период да научат доста песни, и то не само на български, ами на руски, на английски, на немски. Тази свобода нашата, която те много я ценят, те много го виждат това и много го възприемат добре. Защото език не само от тук за 1-2 часа. Език това е живот. Понякога целият ни урок е само движение. Такой замок, а кто его сам открыть